Здравейте! Днес ще направим една малка разходка из природата на хижа Академик, Рудопски партизанин. Приятно гледане! Този маршрут, тази хижа се намира близост до Храбрино, до Пловдив, в България. Едно прекрасно място за разходка, за здраве е много полезно. Времето е прекрасно, малко ветровито, но това няма да ни попречи да си направим една хубава здравословна разходка. Почваме! Хижа Академик, която преди се е наричала Родопски партизани, се намира на около 4 км над село Храбрино, община Родоп и област Пловдив. Селото се намира на 10 км от град Пловдив, а до него води поддържан асфалтов път. И просто исках да обърна внимание, че има такава пейка, в смисъл всеки момент може да седнете, да починете. Има асфалтиран път, обаче коли няма. Една приятна разходка в неделя. Така трябва. Пътят за хижа Академик започва след края на селото. Добре поддържан път с трошено каменна настилка, достъпен за всички видове автомобили, достига до Римски мост. На около 200 метра след него пътят отново става асфалт и след 3 км сте пред хижата. Тя разполага с паркинг места за около 30 автомобила. От хижата се разкрива невероятна панорамна гледка към град Пловдив, Тракийското поле и Сърнена Средна гора, а особено впечатляваща е гледката към града вечер. Хижа Академик. 3 км и половина горе-долу, от там където тръгнахме, от пътя, от Храбрино. Разходка се получи около 50 минути, с нормално темпо. Една прекрасна разходка, времето е много хубаво. По принцип тук се продават кюфтета, кебабчета, ако сте гладни. Естествено прекрасна гледка към Пловдив, към Храбрино и Първенец дори. Ето тук може да седнете. Тук може да хапнете нещо. И ето сега е около 6 градуса над нулата. Прекрасна гледка, разбира се. Ние си поръчихме 2 кюфтета, 2 кебабчета, 1 шопска салата, 1 супа и 2 чая и ни излезе 25 лева. Може тук да си починаш, да легнеш, особено лятото е много хубаво. Докато пече слънце, тук няма да е толкова топло, разбира се, както в Пловдив, ама все пак много хубаво. Няма толкова много хора. Информационна табела. Сега ще видим къде се намираме. Това сме ние, хижа Академик. Игрища, землянка, паметници, върх, Яновщица, Берсенг. Всичко е наблизо Храбрино. Там, където почнах на моста, преминахме, аз помня. Хижа Академик е база след основен ремонт. Общо места за настаняване са 85 и горе-долу за двама човека една нощ е 50 лева. Е, такава е таксата. Приятели, благодаря за вниманието. До скоро. Чао!